Диригентът Луис Лернер е родом от Бразилия, но 20 години живее и работи в Съединените щати. Маестрото гостува за първи път във Видин и наскри отличните си впечатления от нашия оркестър. Те са чудесни, истинско удоволствие да се работи с тях. Най-важното имат волята, желанието и интереса да изпълняват нови неща, защото понякога ми се е случвало да работя с оркестри, които нямат мотивацията да изпълняват различни репертуари, докато вашият може да направи всичко и се забавляват много в процеса. Затова е много приятно да се работи с тях. Утрешната програма ще включва изпълнение на творци като Алберто Непомусемо, Том Жобим и други типични представители на стила Нордестино. Посетителите на концерта ги очакват и още приятни изненади като Фрево, карнавална музика, класическа бразилска музика, въобще цяла палитра от най-доброто от Бразилия. Надявам се всички желащи да могат да дойдат на този концерт, защото може би скоро няма да ви се отдаде възможност да присъствате на концерт като този. Затова заповядайте и се насладете. Кой знае кога ще бъде повторен.